Резултатите от състезанието Last Minute Snow Limits На Дъбника. на Дъбника. Днес, след много Не спорване... днеска, на 18-ти. На Първи, 2014-та. 2014. За първ път май стига. След много оспорван резултат и много напрегнат риболов, имаме 8 места. 8-5! Да. 8-5! На четвърто място се представи много известният състезател Влади Барбол. На трето място, съвсем не изненадващо, Любо. Никаква изненада. На второ място, Румен. Браво, Рука. Румен е домакин. И на първо място, Минчо. Браво!